И здравейте! И здравейте, скъпи зрители, аз съм Argon29, а вие гледате пореден клип на Clash Royale. Съжалявам, да искам. Така, вече сме готови. Днес някой ми е направил donation и ние ще направим donation, защото сме бабиски. И тук има някаква странна леличка. И за малко ще паузирам клипа, защото един ще мине покрай мен и ще шуми като гъс. И така, скъпи фенове на Clash Royale, аз отново съм тук. Днес няма да викам много. Ако случайно сте гледали първия епизод, в който не играя аз, ми един мой приятел, skeleton.bg, идете, абонирайте се, вижте му клиповете, прави много хубави клипове. И минава кола. Така, както казвах, той прави много хубави клипове, също играе Clash of Clans и Clash Royale, но ако нямате хубав звук на телефона или компютър или таблета или не знам на какво го гледате, ако случайно нямате хубав звук, по-добре да надейте, защото гласа му е паднал, защото е леко болен и не може да говори и не се чува. Днес ще поиграем малко Clash Royale. Както виждате, ето това ми е декът, тази принцес, ето тук, ми се падна ето от този чест. Ако сигурно сте гледали първия епизод, сигурно знаете, че skeleton.bg ми помогна. Имах 9 купички и той сварми една. Отворихме и последната карта беше ето тази. Виждате Гоблин Барел 3 левел, Мирор 3 левел, левел 7 зап, левел 1 скелетон арми. Да, не мога да го реквествам, защото няма кой да ми донейтва. Левел 3 принц. И мина още една кола. Левел 6 Wizard и левел 7 елит барбериани, които не са ми много отдавна, бих казал даже много отскоро. Ето тук от шопа си купих, съжалявам за това, ето тук от шопа си купих ето тази карта, тази ми се падна от Free Chest, тази от Golden, ето тази от Silver. Както виждате, аз нямам кой знае колко много карти, ето 53 от 70, но какво да се прави, това е живота. Нека сега да направим една битка, да видите как аз ще изгубя като куче. Ако случайно ето, 10 левел, щях да кажа ако случайно ми даде някой по-малък левел, но защо ли то? Моя кръшки късмет, ето го, принц на майната си левел. И идва още една кола. Ето, драги дами зрители, виждате, той е 10 левел. Бог знае колко много време ги е апгрейдвал тези карти. Но няма какво да се прави, ще играем срещу това, което ни дава. Ето, левел 11 елит барберен, сега ще ми гътне и тази кола, но това все пак е игра, не е нещо, нали, гадно. Аз му се оставям, защото е прекалено силен, не че аз съм много добър, ма... Поне една кола, ако ме остави да взема, ще съм много благодарен. Денс. Сега тези като умрат, може да се опитам да се защита, но той ще ми щупи колата, така че не виждам смисъл. По-добре да се оставя. Извинявам се за това. По-добре да се оставя да ме победи или той ще се остави. Съжалявам за това, че пъшкам, но се прибирам в къщи. Сега ще му пуснем една принцес и ще му благодарим, че ни се остави. Както видях, тази игра беше изи, но той можеше да ме победи ако искаше, но явно не искаше да ме остави на мира. Или са му се скарали, иначе като нищо ще да ме гътни. Както виждате, от тук имам почти всички карти от тази арена, само и тези две. Електро Wizard
И съжалявам за това. И Гарц. Идва още една. Майка му да идва. Аз искам да ида на Арена 8, което няма да е много дълго, ето 2300 купи, а аз имам 2161. Съжалявам за това 69, което ми е на канала. Не искам просто да слагам 69 поза в порното, но няма какво да се прави. На всяка моя глупост може да има пип, ако случайно се сета. Но се съмнявам, защото имам много домашни. И сега като се прибера, ще пусна клипчето да се рендърва. И да се качи. Ето, то няма кой да играе. Имаме клан чест двойка от 3 дни. Ето, още 2 дена, 16 часа, няма как да го сварим. Преди този клан беше много ефективен, но сега е мазен като гъс. Но няма какво се прави. Клипчето няма да е много дълго, защото аз почти стигнах в къщи и тази битка и ще го спирам. Но може да очаквате още от моя страна. Пускаме един принц тук. Чакаме да зареди. Пускаме и Елит Барбериан. Нека да ми троши кулата, не ме интересува. Все пак това е просто игра. И той разбира се, че има също легендарка. Но няма какво да се прави. Какво такова са казали хората. Да троши, аз не съм кой знае колко запален в тази игра. Цъкаме от време на време. Следващия епизод може да очаквате клипче на Clash of Clans, който няма да е след много дълго време, предполагам след половина-един час. Но всяко нещо с времето са казали хората. Сега се опитам да хода малко по-бавно и да забързам темпото, защото почти се прибрах. Но ми кажете коя е по-добрата комбинация. Принц с Гоблин Барел или Елит Барбериан с Гоблин Барел. Както виждате, аз ще играя с каквото ми дойде. Не съм чак такъв, нали? Просто каквото ми даде и аз с него играя. Няма какво друго да правя. Ето, както виждате, той в момента ще ми препляска кулата. Но се получи добра игра и за това ще го поздравя. Ето сега да му ударим един good game. И естествено аз за вас бях Аргон 29. Съжалявам, че този път не започнах с мили мои майнаци, но какво да се прави. За вас аз разбира се бях Аргон 29, съжалявам, че го повтарям. И това клипче е до тук. Довиждане!